Здравейте, казвам се Стефан Мирчев и ви приветствам в 6-ти епизод на моя YouTube канал, който е посветен на здравето, личностното развитие и новите възможности за успех. Днес ще ви разкажа за нещо, което е невидимо, но има огромно влияние върху здравето ни, и това е чревния микробиом. Чували сте израза "здравето започва от червата"? Това не е просто клише. Това е научен факт и в днешния епизод ще научите за 5 сигнала, които тялото ни изпраща, за да ни каже: "Хей, имаме проблем в червата. Помогни ми." И ако ги разпознаваме на време, ще можем да действаме преди нещата да станат сериозни. И така, нека да започваме. Сигнал номер 1. Чести стомашни неразположения. Нашият стомах е като един радар за състоянието на микробиома ни. Подуване, газове, диария, запек или киселини. Ако тези симптоми се повтарят често, това е ясен сигнал, че балансът на полезните и вредните бактерии е нарушен. Това означава, че лошите бактерии започват да преобладават, ферментират храната неправилно и създават излишни газове. Това не е просто неудобство, а това е знак, че червата се нуждаят от помощ. Храносмилателната ни система е пряко зависима от добрите бактерии и когато те са малко, храната не се разгражда правилно, възникват възпаления, а ние започваме да усещаме постоянен дискомфорт. Какво е решението? Промяната на начина, по който се храним и храните, които използваме, и приемат на висококачествени пробиотици, както тези на Хармонело, които да възстановят чревния баланс. Сигнал номер 2. Постоянна умора и липса на енергия. Почиваме си, спим, но все пак се чувстваме изморени и често си мислим, че умората идва от натоварения график и стреса, на който сме подложени ежедневно. Знаете ли, че точно черния микробиом има пряка връзка с нивата на енергия? Добрите бактерии участват в синтеза на витамини, както B12 и биотин, които са отговорни за енергийния метаболизъм. Към допълнение на това, 80% от производството на серотонин, който е хормон на щастието, се случва в червата. И когато микробиома е нарушен, той не успява да произвежда достатъчно добри вещества за енергия и добро настроение, като в резултат на което се чувстваме отпаднали, демотивирани и без тонус. Решението тук е еднозначно. Нормализирането на червата буквално ще включи светлините на тялото и ще възстанови енергията. Сигнал номер 3. Кожни проблеми като акне, екзема, псориазис. Тези кожни проблеми не започват от кожата, а започват от вътрешността. Знаете ли, че кожата е огледалото на вътрешното ни здраве? Ако имаме постоянни кожни раздразнения, акне или обостряне на екземата, това най-често е сигнал, че червата страдат. Чревната бариера е нарушена, токсини и вредни вещества попадат в кръвта и кожата реагира буквално като аларма, която вика: "Имаме възпаление отвътре." За хората, които използват козметични кремове, ще кажа, че това дава само временен ефект и истинското решение е вътрешно, а именно подобряване на чревния баланс и кожата ще започне да се чисти естествено. Сигнал номер 4. Чести настинки и слаба имунна система. Знаете ли, че над 70% от имунната система живее в червата? Ако чревният микробиом е в дисбаланс, имунната ни система става като войник без оръжие, слаба, объркана и лесно победима. В резултат на което често боледуваме, лесно хващаме вируси и настинки. Полезните бактерии играят основна роля в изграждането на имунния отговор и защитата от патогени. Какво е решението? Редовно подпомагане на червата с пробиотици, пребиотици и подходящо хранене ще засили естествените защити на организма. Сигнал номер 5. Промени в настроението, тревожност, депресия и не на последно място емоционалното здраве. Чували ли сте израза, че червата са втория мозък? Както вече споменах, в червата се произвежда над 90% от серотонина, който е хормон на щастието. Но има и още нещо. Здравият микробиом изпраща сигнали към мозъка чрез така наречената червно-мозъчна ос. Когато балансът се наруши, се нарушава и комуникацията между червата и мозъка и тези сигнали стават хаотични. Появява се безпокойство, тревожност и тъжни мисли. А ние често търсим причината само в ежедневния стрес, без да осъзнаваме, че всичко започва от червата. Решението е, че трябва да се грижим за тях,
което ще доведе до удивителното подобрение в настроението и общото психическо състояние. Както виждате, нашето тяло изпраща ясни сигнали, когато нещо вътре не е наред. Важно е да се научим да ги разпознаваме на време. Ако усещате някои от тези симптоми, не го пренебрегвайте. Погрижете се за своя чревен микробиом днес, защото здравето започва отвътре. Ако искате да научите повече за естествените решения за балансиран микробиом, следете канала и разгледайте специалните продукти на Хармониало за естествена подкрепа отвътре навън, за който споделих в един от предишните епизоди. И така, вече сме в края на този епизод. Ако това видео ви беше полезно, моля, подкрепете ме с един палец нагоре, абонирайте се за канала, за да не пропуснете следващия епизод, в който ще говоря за как да възстановим червата си след антибиотично лечение, както и за да получавате ценни съвети за превенция, здравословен начин на живот и грижата за вашия микробиом. Споделете видеото с приятели и близки, за да помогнете на повече хора да живеят по-добре. Следвайте ме за още полезна информация и практични насоки към по-здравословен живот. Защото заедно ще бъдем по-здрави и по-осъзнати. Благодаря ви и до скоро!